С предварително обявеното си решение, промяната се яви при президента, за да получи мандат за съставяне на правителство. Решението, което ще ви предоставя, то е в папката, че аз получавам мандат, както изисква Конституцията като министър-председател, но с задачата да го върна на изпълнение. Точно преди седмица, в същата зала на президентството, ППДБ поиска от Радев време, за да търси потенциална подкрепа. Благодаря, господин президент, госпожо вице-президент, за това, че ни дадохте възможност да проверим дали може да се състави стабилно мнозинство в това народно събрание. Отговорът след проведените разговори, както и очаквахме, е, че това не може да се случи. Въпреки предизвестеното решение, процедурата по връчване на мандата бе изпълнена. Папката престоя от Денков няколко секунди. Процедурата по вторият мандат с това считам за изпълнена. 50-ият парламент има още един шанс да сформира кабинет. До седмица президентът ще връчи третия мандат за съставяне на правителство на избрана от него партия. Ние и във втория мандат показахме, че има място за диалог в парламента, че има място за срещи, в които всеки излага своите приоритети спокойно и неконфронтационно и стои все пак за тях. Така че ние, изразявайки целия скептицизъм, че изобщо може да се получи нещо с третия мандат, разбира се, ще проведем такива разговори. За новините ОНР, Теодор Лазаров.